Здравейте, тук е GamesBG с Лудото маняче. Ние довършихме сами честа. Вижте го. Ето го. Ето вижте дали прилича на истинския чест. Ето тук. Пишете в коментарите. А вече знам, че леглото си прилича на истинското. Та, сега нека да си направим пода по-хубава в къщата. Пода. Да си го направим. Лудо маняче, що не говориш? Сега ще направим на пода, ама от килим, с килим. Също това е жълтото. Не го троши, постелката, виж. Тук има постелки. Ама тези постелки после не мога да си ги сложим нищо. Нищо не мога да си сложим върху тях. По-добре е това. Те постелки са гадни. Така. Извинете за тишината. Направи го. Направи го. Бягай! Аз всичко. Готово, не? Тук. На вратата! Сега си търси врата и си я слагай. За това не исках. Може да чувате коли, защото съм си отворил прозореца. Нагоре. Така. Давам да спим. Ще си направим втори етаж. Като... И следващия епизод ще направим една ферма. И една градина. Така, сега да си направим втори етаж. Дърво ми трябва. Дърво. Това се бъде. Това се е готино. Може да си направим така. Такова. Как се казваше? Клона. За какво не? Да подкрепя покрива, да не падне. Ама няма нужда. Сега слагаме директно стълби и сме готови. Точно пред мен ли искаш да се става? Стълби. Бягай. Стълби. Паланка. Втората се бъде... Сега да направя едно нещо. Така. Ето така. Не така, бе. Така. Тя нашата къща е стъклена направо. Ако завали градушка, се отнесе цялата къща. Базикоца.
Оп, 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 оп. Са за какво са тия? Така да е красиво. Оп. Я да видя нагоре дали е красиво. Я бягай. Аз не мисля, че... По-красиво е нагоре. Или не, надолу. Абе надолу е. Последното, най-накрая последното циганско брашово нещо. Добре. Я. Красиво е, красиво е. Както ви казах, извинете, защото не съм ги казал. Извинете, че съм малко болен, но нещо. Бягай. Бягай. Нищо при втория етаж, като правим, ще има такива, не... И на втория се има и на първия. Заграли. Чакай, аз мисля по-малък да ни етажа е такъв. Оп, оп. А не с такова купче. Леко направи, бе. Аз не го направя. Кажи нещо. Ти нищо не говориш, аз се кажа нещо. Не. Само мълчим. И какво да се прави, ако да говорим? Аз влизам вътре. Ухи! Ям долу. Това ли ще ни бъде пота? Пота. Не. Да. Що? Ко? Така. Хубаво ни става къщата. Следващия път да направим една ферма и палачи. Сата. Не. Дей. Искам нещо да направя, сега се видиш. Да, слънцето да ни свети. Чакай, не тук. Отивам през слънцето. Отивай къде искаш. Приближавам се. Приближавам. Оф, не мога да стигна. Спускам се надолу. Иха! О, имам стълби. Какво е па това? Гледка? Ега ти гледката. Ми гледка за качиш тук и да си пиеш кафенцето и да се гледаш.
Да, трябвате ли само да гледаме? И пак е гледка. Ето. Сега тук масата. Няма да стигне за стол и маса. Оба. Ма няма да правим сол и маса, бе, така. Да. Кога ще пиеме кафето там да гледаме? Е, така просто отиваме и си гледаме, бе. Изправ си пиеш кафето. Да. Сега тук си поставим неща. Ой, чакай, аз искам да си направя моето легло. Нали, помниш ли какви легла си правихме? Да, много голям. Айде пак. Не, няма как да спим на тях. Няма. Не, тук няма да има легло на втория етаж. Как няма как да спиме на тях? Отвътре ще е такова, а отвън ще е оградено. А няма как да спим на тях. Защо? Ама ти такива от малки легла да направиш голямо. Не. Добре. Какво ще правим? Стол има. Аз искам масата. Ти ми е любимо да я правя. Аз ще я направя. Чули? Чакай. Не с това. Да се прави така. Много си смотана. Честно ти го казвам. Това е мое. Бягай. Това е моя. Чакай. Ето така. Аз тя мое. Що? Ето. Махам се. Бягай. Аз се махам. Не махай се. Това е... И лудото маняче левна, защото се скарахме. Айде, добре, аз си съм там. Аз няма да взема никъде направо. Сега си направим това. Там през стълбите се го оставим. Не затваряй тук вратата. Днеска се направим само тавана на втория етаж. Тук си имаш неща. Където виж. Хора, това се бъде от този клип. Дано да ви е харесал. Коментирайте, оценете, дайте пръст нагоре, палец нагоре и така. Чао! Дано да сте щастливи с клипа.